Здравейте, скъпи мои зрители! Благодаря ви, че ме гледате отново тази вечер. Както обещах, ще се опитам да правя малко повече видеа на български език. Направих малко ресърч, поразрових се из интернет и видях, че в България се продава марката NYX или по-накратко казано NYX. Успях да взема няколко продукта, които искам да ги споделя с вас. Един от продуктите, както съм гледала и съм виждала от други видеа и други реклами, е репликата на ето този Lip Oil на Dior. Аз съм много доволна от този продукт. $40, които похарчих за него, са много добре похарчени. Имам все още доста. Купен е края на май месец. Бяхме в Чикаго и успях покрай рождения ден на дъщеря ми да се здобия с едно малко такова бижу. Който следи моите видеа, който е проверял видеята ми, знае, че обичам малко по-луксозни козметики и продукти, но също така аз разбирам, че в България не всеки може да си позволи Chanel и Dior, и затова в тази вечер опитвам се да направя това видео тази вечер с продуктите на NYX. Също така, ако сте гледали някои от другите ми постове, някои от другите ми видеа, може би сте забелязали, че също обичам да се закупувам и някоя друга реплика. Имам някои оригинални нещица, тук-там е някоя чанта, имам тук-там е някои шал, парфюмите ми всички са оригинални, нямам за парфюм, не мисля, че бих... Обмислям варианта, обмислям да направя покупка на някои парфюми на Zara, но все още не мога така да се навия да го направя. Предпочитам да си купя оригиналния парфюм. Но вчера, понеже имам приложението на Ulta, тук в Америка ние имаме Ulta, в България мисля, че все още няма Ulta, но знам, че има Sephora. Успях да се здобия с почти $4 намаления купон и успях да грабна 2 молива за устни и ето този това олио за устни, което е всъщност. Като цвят не мога да ги натаманя, понеже съм използвала това олио върху някои други червила и вече се е оцветило червено. Това е корал, цвета, който е корал, е малко по-оранжевникав, малко бронзов, мога да кажа, но този също цвят така започва, не е лош. Аз много харесвам червени червила. В колекцията си имам на Dior няколко вида на техния най-популярен цвят 999, но до тази вечер въобще не става въпрос за Dior, а за ето тези реплики и за някои други реплики, с които успях да се здобия. Сега... Окей. Оказва се, че този Lip Oil е бил отворен. Аз не го видях. Най-вероятно ще го върна, защото не ми се рискува, ако някой си го е слагал на устните, какво може да се случи на моите устни. Така че не бих рискувала, даже няма и слочове да правя. Ще отворя директно тези два молива. Единият е Lip Pencil... Къде е? Това е Edge Pink SPL 859 и вторият молив е с номер 856 Sand Pink. Много ми е... много съжалявам, че това олио е отворено, но ще го сменя за нещо друго. Пак за същия, но не отворен продукт. И нека да отвориме тези моливи. Аз много обичам, когато независимо дали е някой път само един обикновен балсам, обичам много да сложа някакъв молив за устни. Винаги е някак си много по-приятно седят
червилата, когато има тази основа. Не съм много добре в отварянето на моливи, но този молив, нека да видя някъде където има, къде му пише грамажа. 1,4 грам или 0,03 аунци. За сравнение, 1,2 грама на Шанел струва $32. Вярно, идва с стрелка, но този е малко по-малък като грамаж. 1,4 грама е на NYX е 1,2 грама. 1,2 грама е на Шанел, 1,04 е молива на NYX. Този на Шанел отзад съответно има не тази страна, има четчица. Четките винаги са много практични, но този няма, този е просто нормален молив, който ще се опитам да нарисувам устните си с него. Окей. Нека да вземем. Много се надявам, ако мога с острилките, които имам от Chanel и Dior, да мога да остря тези моливи, иначе ще бъде малко гадно, но ще намеря начин. Този молив тук струва $5. В България трябва да проверя и ще напиша в описанието каква е цената в България, но знам, че тези ги има, тези моливи. Честно да си призная, никак не са зле. Рисува доста добре. Аз винаги обичам да нанася малко молив по устните ми, защото когато имам балсам или когато си слагам някой от гланчовете, благодарение на молива, който съм сложила, малко повече цвета остава по устните ми за малко по-дълго време. И ще се опитам да видя с една от чечиците, които аз имам тук, на някои от моите, дали ще мога да го разнеса. Да. Получава се доста добре. Сега обаче да видя с какъв цвят мога да сложа, за да отива на този ще сложа това олио, защото така и така говорим за олио. Ще продължа с олиото за устни. Ето така, по този начин има малко повече, много повече блясък има с това олио. Съответно, когато взема новото олио,
с другия цвят, който все още не е отворен, но аз ще го отворя, за да направя един бърз свач за вас, мили дами. Ще ви покажа как ще има още едно включване, когато взема този същ продукт, но аз лично много харесвам ето така, по този начин, как устните ми стоят. И цвета е невероятен. Радвам се, че избрах този цвят, който е Sand Pink. А сега ще отворя и другия цвят, който е Edge Pink. Той е малко по-тъмен. Окей. Ето тук. Окей, за сравнение. Това е Sand Pink. А това е Edge Pink. Edge Pink е малко по-маслен сякаш, докато Sand Pink седи сякаш малко по-матов. Точно като пясъка. Нямам търпение да изпробваме двата. Мисля, че Edge Pink ще си комбинира много добре с ето този цвят, но като цяло мисля, че и двете розови с това олио ще са невероятни. И така да продължим с покупките, които съм направила. Само да махна ето тези нещица, защото ще ме побъркат. И вчера беше събота, детето ми има много сериозен проблем с заплитането на косата. Косата е постоянно заплетена, докато се разплете, един час с гребена, докато се разплете милата и косица. И накрая реших да потърся нещо, продукт, който да ни помогне с този проблем. Вчера, докато бях в нашия Marshalls магазин, успях да намеря този продукт на Wapuhi. Repair Keratin Cream Rinse Detangle Revive. Този продукт е от марката на John Paul Mitchell Systems. Невероятен е. Който не го е ползвал, сърдечно препоръчвам. Дъщеря ми има най-гъстата коса, която може човек да си представи. Толкова е гъста. И това нещо е магия. Просто магия. Успяхме да го вземем за $15 от Marshalls. Предполагам, че също и в TJ Maxx, може би и в Ross ги продават тук в Щатите. В България не съм сигурна. Опитах се да потърся нещо, но нещо Google не ми показа нищичко. Ако вие знаете някакъв продукт, който е за добър спрей за разресване, ще бъде от полза, защото може би май-юни месец ще се прибираме на България и ще ни трябва някакъв хубав продукт, който да си закупим оттам. Но докато разглеждах тия всички спрейове и продукти за коса, очите ми съзряха едни обици. Тези обици са копие, са реплика на Bottega Veneta. Обиците, които са във форма на бобено зърно, bean drop. И златните струват 1780, над $1000 са, сребърните са под $1000. Сребърните са сравнително по-евтини. В сайта, в който аз ми изкочиха тези цени, е Bloomingdale, но ето това, което аз намерих в нашия Marshalls, ето тази пълна реплика. Мислех да си ги закупувам от Amazon,
Но избрах едни други, които са реплика на Тифани. Те ще пристигнат с колан реплика на Ермес. Нямам търпение да пристигнат. В средата на тая седмица идващата би трябвало да са тук с няколко, с един учебник по музика за Heaven. Та нека да отвориме. Не бях сигурна кой чиф да си избера. Всъщност вземах продукта за коса и си тръгнахме, защото беше време за обяд. И реших да отида малко да поработя, малко овертайм. И викам, първо ще мина през Marshalls и ще си купя обиците. Но също така ще мина и през Улта да видя някои продукти, които мога да направя, които също ги има и в България, за да мога да направя това видео. И така, първо спрях в Улта, където има всякаква козметика. То е нещо, Улта магазина е нещо като Сефората. И ето така изглеждат златните бин дропове, така наречените, толкова прескъпи Bottega Veneta обици. И там минах, напазарувах през Улта, вземах тия няколко продукта, след това отидох в Marshalls и не можа да се реша кой цвят да взема и вземах и двата. Обиците не са тежки в никакъв случай, въпреки че изглежда голяма и тежка обица, мисля, че вътре е куха, с златно покритие. Това, което четох, обиците на Bottega Veneta са gold plated, с златно покритие също, но понеже са марката на Bottega, съответно и парите са много по-скъпи. Така, това са златните, позлатени обици, които наистина са чудесни, невероятни са. Мисля, че това е по-малкият вариант. Знам, че има голям и малък в сайта на Bottega Veneta, но това имаха налично в Marshalls и това закупих. И сега ще сложа и сребърния вариант. Обичам, когато мога да си закупя такива неща, които не са златни, а струват много пари, прекалено много. Обичам да харча пари за скъпи неща, обичам оригинални и маркови неща, аз също лично. Имам няколко такива, но предпочитам, ако ще е марково, предпочитам да си купя хубава козметика. Нека да пробваме и сребърните обици. Надявам се с всяко едно видео да стана малко по-добра и с говора, и с засичането. Много ще се радвам да ми пишете долу в коментарите какво мислите. Обичате ли и вие от време на време така да използвате някои такива продукти, които не са оригиналните. Какво също сте си поръчвали от оригинални неща? Нека да сложа и тази сребърната. Така, по някой път смесвам истинско и неистинско. Сребърните са също невероятни. Нямам търпение утре, когато отида на работа, да съм с тези обици. Един ден с златни, един ден с позлатени, втория ден с посребрени и третия ден с посребрени, които са реплика на Louis Vuitton. И аз ще ги покажа след малко, защото не съм сигурна дали сте успели да видите видеото с разопаковане, но то е на английски език. Аз искам да имам повече видеа. Искам също да се упражнявам с българския, защото честно да си призная, усещам се, че губят ми се думи, губи ми се речта. Това са сребърните обици. Ето така изглеждат. Това горнище, това якенци не е на Chanel, а е на Zoe Rachel, което също си го намерих в Marshalls и е за скромните $20. Тази фанелка е на
Simply Vera, Vera Wang. Чувала съм, че е малко по-такава по-добра марка, но мисля, че Simply Vera е малко по-нискобюджетната. А панталоните са high-waisted и те са на Zara. Много обичам нещата на Zara. През последната година, година и половина, така натрупах малко килограми, но трябва да се вкарам обратно в релсите, защото вчера, докато бяхме на пазар, паркирах колата и някаква друга кола ми спрели точно до моята шофьорска врата. Аз трябваше да вляза през пасажирската. Криволяво влязох, обаче трябва лека по лека малко да позагубя килограми, за да се чувствам малко по-комфортно. Не, че не се обичам си тялото, обичам така как изглеждам, но за по-здравословно изглеждане ще е добре някой друг килограм да си отиде. Така че ако някой има желаещ, ако има някои желаещи, мога да ви ги дам безплатно. И така, преминахме с моливите. Показах ви молива, който е на Chanel, който е с малко по-голям грамаж. Това е $32, това е $5. Съответно в България това е може би към 60 лева, това да е към 15 лева. Но пак ще се опитам да проверя цените. Знам, че Chanel ги продават в... записах си тук... Nonino BG, мисля, че се казва. Nonino. Но надявам се NYX да ги има и в Sephora, а и също в обикновените магазини. Когато се приберем на България, ще имам за задачата и за целта да поразгледам какво предлагат в България и какво се предлага тук. Много искам да опитам от козметиката на NL, I think it's an NL. Ако греша, поправете ме, но не мога да се сетя името. Ще го публикувам долу в описанието. И както казах, обичам от време на време да си купувам реплики. Първата реплика, която си закупих са тези обици. Те са Louis Vuitton. Минали покрай Louis Vuitton от Китай. Но пише си Louis Vuitton Париж. Ето тук. Не знам, не мога да го фокусирам както трябва, но надявам се да се чете. Невероятни обици са. Тези обици са тежки. За първия път, когато ги сложих, тежат на ушите много, прекалено много тежат. И отнеми месец някъде, докато ушите ми свикнат с тях, но се справих и сега просто не ги усещам. Ще си завържа така косата, за да мога да ги виждам тези обици, за да може и вие също да ги видите. Мисля, че харесвам сребърните много повече, но ще видим. Златото също не е лошо. И другата реплика, която съм си закупила, може би миналата година, февруари месец, поръчах, ето тази гривничка, която е на Hermes, пак произведена в Китай. Но тази гривна е невероятна, много е стабилна. Поръчена е от DHgate. Мисля, че в България също доставя DHgate. Продават обиците, репликата на Louis Vuitton обици са поръчени също от DHgate. Като, не знам, тази гривна просто няма мърдане. Made in France. В днешни дни просто човек не знае кое е истинско, кое не е, но предпочитам да дам $20 за нещо, което не е оригинално, да знам, че ще ми хареса и един ден да мога да си го купя.
а не да похарча пари за някоя оригинална вещ и да не ми хареса. И другото, което имам реплика, е това чанте. Пак е на Louis Vuitton, пак е от DHgate. Много харесвам тази луп чанта, луп баг. Много е компактна, вярно, че е малка, но събира много неща. Аз предимно имам keychain, card holder, wallet, руж, някой, това е Christian Dior Dare the Balm, крем за ръце, устни, крем за тяло, basically. И на Chanel новия Lip Balm, който излезе сега, техният Winter Healthy Glow Collection, и този Lip Tint на Dior. И това ми се събира в това чанте, а тук отстрани в джобчето имам молив за устни. Винаги трябва да имам някакъв молив за устни. YSL Mon Paris. One of my favorite perfumes as well from YSL. И мини семпъл на Chanel Coco Mademoiselle. Обичам малките мострички, защото са много компактни, могат в такива малки чантета да се побират перфектно, без проблем. Когато сте някъде забързани, бързате за някъде, събират се невероятно. Но това чанте ми струваше, ако не се лъжа, $32. Има пълно разопаковане, сложено в YouTube. Невероятна чанте. Да, по каишката може да се личи се, че не е оригиналното, оригиналната чанта, но може би след време, ако работя усърдно и много, мога да си я позволя някой ден. Но преди да си изплатя колата, такова нещо няма да се случи. И затова ще си караме с репликите. Така, това са моите реплики, които така съм успяла да си събера, да си избера. С нетърпение очаквам да пристигнат тези нови две нещица на Amazon. Ще има разопаковане на тях. И може би с това разопаковане ще покажа и олиото за устни, което е това, което е отворено и което просто не ми се рискува, защото ако си цените лицето и устните, червила, всякакви такива неща, не бих ги сложила, ако знам, че е отворено, някой може би си е играл вътре. Надявам се видеото да ви е харесало. Много ще се радвам, ако ме последвате. Моля ви, натиснете камбанката, дайте коментар, споделете вие какво харесвате, какви продукти искате да споделя и да говоря. Имам доста нещица закупени през последните няколко години. Успях да се позапася така, но като цяло хубаво е да имате някой луксозен предмет, нещо луксозничко, но няма нищо лошо и в това да имате и такива по-нискобюджетни продукти, които също вършат същата работа, но за много по-ниска цена, което спестява. В днешно време всичко е толкова скъпо, няма нищо лошо в тези неща. Ще се радвам, ако имаме по-голяма комуникация. Много бих се радвала, ако харесате видеото. И просто дайте ми някакъв съвет, какво искате да има в следващите видеа. Ще ви чакам. Ще чакам коментарите. Това видео най-вероятно ще бъде публикувано в сряда. Ще се опитвам поне в седмицата да имам поне 2 видеа, за да мога така малко по малко да си разрасна групичката. И след 3 седмици започвам колеж. Надявам се да не е прекалено много всичко и да мога да се справям и с колеж, и с работа, и с къща,
и с YouTube. Благодаря ви за гледането и до нови срещи. Довиждане!